Първият събеседник в днешното ни предаване е анализатора Валентин Вацев. Добре дошли. Здравейте. Да, предлагам господин Вацев да започнем от ситуацията тук в България и след това вече ще разширим нашия разговор към по-общата политика. Така, изглежда като че ли правителството, поне според последните изявления на лидерите на водещите партии, ще устои на това предизвикателство, моментното, свързано с това да пращаме оръжие на Украйна или не. Предполагам, ще измислят някаква такава формулировка, която да задоволява както дясната част, така и лявата част в управляващата коалиция. Вие сте прав. Още вчера забелязах, че принципа на Корнелия Нинова победи. И днес или вчера след обед вече същия принцип е повторен от премиера Петков. Принципът на Корнелия Нинова звучи така. Ние можем да произвеждаме и да изнасяме шеметни количества военна продукция за Украйна, но ние преди всичко сме търговци и непрекъснато не знаем, не научаваме къде отива нашето оръжие. Да, това Кирил Петков го казва вчера в интервюто. Тоест, това е победа на принципа на Корнелия Нинова. Всъщност, българската политическа класа от една страна няма да успее да прости на българското. Българската промишлена класа, българския промишлен капитал, българския бизнес капитал, българския бизнес няма да успее да прости на българското управление газовия удар, тъй като газовия удар срещу българската икономика е непреодолим. Аз не знам как може да бъде компенсиран той. Но българската политическа класа от друга страна е в пълно съгласие със себе си и с трите си принципа. Първо, ние сме евроатлантисти, ние сме солидарни с евроатлантическата политика. Второ, ние сме с това правителство и доколкото ни пречи много, можем и да го изтърпим. Трето, ние спазваме кумовата срама. Изнасяме оръжие за Украйна, но не директно за Украйна. Тоест, ние като че ли се опитваме да не плюеме директно в очите на Лавров. Това е българска специфика. Така е, това е българската особеност на българската политическа класа. Русофоби сме, ама не чак до там. Обаче, вие казвате, не знаете как ще понесе икономиката газовия удар, но като слушаме представителите на управляващите, най-вече, разбира се, представителите на Продължаваме промяната, няма проблем с това. Ще има газ. Е, малко по-скъп, но сега в името на евроатлантическите ценности си заслужава да изтърпим едно поскъпване. Въпросът е колко по-скъп? Абе, колкото и да е в името на ценностите си заслужава. Не, принципа на ценностната ориентация свършва, когато е нарушен, погазен, смачкан принципа на интереса. Значи нито една ценност не е успяла да удържи в света пред натиска на интересите. Когато българският промишлен капитал и българският цялостен бизнес така се унищожава с газови атаки, той си запазва правото да мрази тихо, да показва кукиш в джоба. Всъщност, ако това правителство беше поне малко отговорно към България, а не към своите куратори в Американското посолство, щеше да се опита да пожали българския капитал, българския бизнес. В момента българския бизнес се мачка, като тръгнете от най-древния, който едва му оцелява и стигнете до по-едрите форми на българско капиталово развитие, търпят истинска газова атака, която е абсолютно безпощадна. Тоест българският капитал е пожертвам в интересите заради интересите на българската евроатлантическа солидарност. Това е противоречие, което не сме го измислили ние, но ние ще трябва да го решим по някакъв начин. За сега аз не виждам решение. Мога да кажа, говорейки по въпроса за мястото на България в ситуацията в света, че днес България е относително стабилна. Стабилна в какъв смисъл? Стабилна в смисъл, че политическата класа е съразмерна на евроатлантическите принципи, а промишлеността и бизнеса търпят тихо, ругайки под мостак. Имат ли друг избор, освен да търпят? Ами, успехите на бизнес класата се основават на тяхната способност за съпротива. Опита на целия свят, като почнете от Европа и свършите с Латинска Америка и Азия, говори именно за това. Бизнес кръговете оцеляват чрез своята съпротива, не чрез своето общодушно съгласие с управляващите. Но България на този етап е така. На този етап българската политическа класа съчетава кумовата срама, да не се плюе директно в очите на Русия, с принципа на евроатлантическата солидарност. Оръжие изнасяме или изнасяме? Знаеме ли къде отива то?
Официално ние твърдим, че не знаем къде отива то. Ето ми на едно място събрание и принципа на евроатлантизма, защото ние помагаме на когото трябва, където трябва, както трябва. От друга страна, ние нищо не знаеме. Ние сме, така да се каже, бели и пухкави, невинни, неориентирани и неинформирани. Да поговорим малко, господин Вацев, за отношенията между президента Румен Радев и най-вече Продължаваме промяната. Защо? Защото факт е, че Продължаваме промяната, дори и да не е създадена от него, тя не е създадена от него, но се ползваше с неговия ресурс, включително и самия президент неведнъж е подчертавал при създаването на тази формация своите симпатии към нея. Сега обаче президента подчертава точно обратното. Той подчертава своето разграничение от тази формация. Те пък наричат действията му позорни. Той пък вчера употреби думата шмекери. Не я употреби точно по конкретен политически субект, но всички се досетихме предвид, ясно. За кого става дума. Как ще се развиват тези взаимоотношения? Президентът плаща скъп данък, много горещ такса плаща за своето политическо лековерие, когато ги утвърди. Аз не казвам, че той е трябвало да слуша тогавашните предупреждаващи, а може би е трябвало да слуша интуицията си, която сигурно му е говорила нещо. А в момента той е в политически крайно неизгодна позиция, тъй като връзката между него и правителството, тя е в миналото, но в близкото минало и все още може да бъде посочена с пръст, така че президентът е в много деликатна позиция. Аз съжалявам за него. Той можеше по-скоро да попита интуицията си какво му говори тя, че това правителство е напълно несъразмерно и неадекватно спрямо потребностите на българския политически ден. Какво може да се очаква в бъдеще? Това е, може да се очаква пълно скъсване и то не е много далече от нас във времето. То предстои утре, други ден, предстои следващия месец да стане публичен факт. Макар че според мен е то, що сега е публичен факт, президента се опитва да излезе от прицел на обществения гняв и недоволство. Аз му пожелавам да успее, но той просто плаща цената на своето лековерие, на своята политическа неориентираност в момента, когато трябваше да бъде ориентиран. Аз му пожелавам успех. Друг въпрос е, че неговия спектър от възможности да се разграничава и да се противопоставя не е много голям. Българският президент не е властна функция. Българският президент не е властна фигура. Той може само със силата на думите, която никак не е малко, ние с вас знаем това, да се разграничава и противопоставя, но успеха му силно зависи от конюнктурата, която не е в негова полза. Аз съжалявам за президента, трябваше да пита интуицията си, нека да го кажа за трети път. А в тези дни се създават нови политически партии. Вчера госпожа Майя Манолова създаде, сега на пети ще бъде свикан учредителното тяло на новата формация на господин Стефан Янев, бившия служебен премиер и бивш министър на отбраната. Какъв е гладът за новото днес в българското общество? Какво иска българското общество като нов политически субект? Как да изглежда той? Българското общество има нужда от автентични, реални, леви и десни политически субекти. Лошото е, че българската политическа класа, която до сега произвеждаше свои деривативи, вече не може да произвежда. Може би успеха на всички бъдещи нови начинания се крие именно тук. Ще успеят ли проектантите на тези политически инициативи да засегнат дълбинни обществени слоеве или това ще бъде поредната инициатива на Майя Манолова? Майя Манолова е способна да прави всяка седмица по една нова партия и така много дълго време. Тя е безкрайно енергична и неуморяваща се. Колкото за Яневия проект, аз приемам, макар че нямам видими основания да приемам това, аз приемам, че той може би ще бъде в някакъв смисъл ляв. Но ако той е ляв, в някакъв смисъл... По-скоро консервативен, поне така казах. Той може да бъде ляво-консервативен, разбира се, което ще бъде доказателство, че уважаемия господин ясно усеща полъха на времето и потребностите на новата българска история. Работата е там обаче, че докато в Белия дом на власт е демократическата лява партия на САЩ, защото демократите в САЩ са лявата партия,
Всичко ляво, което ще се роди в България, ще бъде по модела на американската левица. С cancel culture, с лакеизма, с social justice warriors и така нататък, и така нататък. Тоест, ако партията на Янев е лява, мое първо питане би било това ляво по-американски ли е или ляво по-български? Защото американското ляво и българското ляво в много важни отношения са перпендикулярни. Нека да видим. Аз и до сега от принципа на добрата воля ще приветствам всяка нова формация, лява или дясна е тя, само в зависимост от това доколко тя е автентична. Но именно автентичността липсва на българското политическо творчество днес. Българското проектанство и инженерство си остава просто едно завихрене в рамките на българската политическа класа, без да засяга социалните основи на движението, на социалния процес. Всяко нещо, което се ражда извън българската политическа класа, може би вече трябва да бъде приветствано. Тъй като българската политическа класа е след края на своята историческа валидност. Тя повече не може да продължи така. Да, разбира се, това, което се случва в България и като политика, и разбира се, като икономически процеси, мисля, че откровенно можем да си го кажем, е пряко отражение на това, което се случва в света или нас ни случват, хайде да употребим тази хубава българска дума, нас ни случват определени центрове извън България. И ние директно изпълняваме това, което иска да ни бъдат случено. Така ли ще продължава и от тук насетне какво ни готвят според вас? На къде е насочена България? Защото тя не върви сама. Не, я бутват България и казват, сега вървиш на там. Да, нас ни случва, това е правилно казано. Това е защото силите на българската субектност почти вече са изчезнали. България е по-скоро е обект на геополитически, обект на взаимодействие, а не толкова на своята субективна, на своята субектна воля. За разлика от някои други, аз обаче вярвам, че субектността в българското общество може да се появи спонтанно и стихийно и очаквам този момент. Т.е. тук няма никаква историческа клета, проклятие, няма историческо проклятие, а по-скоро игра на много важни, непреодолими, случайни фактори. На къде ни бутат? На този етап тези, които ни бутат, могат да бъдат доволни от нас, защото ние отговаряме на общите евроатлантически норми и изисквания. Работата е там, че следващия етап вече ще бъде много по-различен, ако си позволим за секунда да погледнем в тъмното бъдеще, в българското бъдеще. На този етап в Украина украинско-руската война върви с затишие. На третия месец от войната можем ясно да кажем, че това вече не е война между Русия и Украина, както изглеждаше в началото, когато ни се струваше, че войната може да свърши само за две седмици. И тя наистина би свършила за две седмици, ако войната беше между Русия и Украина. Това е война между Русия и НАТО. И НАТО има намерение да инвестира все повече и повече в този конфликт. Това, което може да се случи, което според мен е вероятно, но това не е прогноза, а е по-скоро говорене на очевидни зависимости, Полша да вкара в Западна Украина миротворчески корпус, но не с мандата на НАТО, а съпроводено от коалиция на желаещите. Когато Полша направи това, а това ще стане в края на лятото, пред България ще бъде поставена задачата ние на всяка цена да влезем в коалицията на желаещите. А това ще бъде нещо като НАТО 2, да кажем. Да. Просто това ще бъде нормален етап от развитието на затихващата геополитическа организация НАТО. Все повече и повече членове на НАТО ще могат да действат, твърдейки, че нямат нищо общо с устава на организацията. Тогава българските ултрарусофоби, тъй като в България, освен обикновената русофобска вълна на българската политическа класа, има един много малък процент, процент и половина или 2% ултрарусофоби, които спят и сънуват как обявяват война на Русия, ще поставят въпроса пред българското общество, няма ли да изпратим и ние един батальон в Западна Украина заедно с полските братя по оръжие. Тогава ще стане ясно, че
Просто производството и изпращането на българско оръжие в Украина не е напълно достатъчно, за да бъдем напълно коректни спрямо ситуацията. Тоест аз очаквам българските ултрарусофоби, повтарям, те са особена група, те са много малко, те не са и 1000 човека, ще поставят пред българското общество задачата България да участва с войници, с военна сила на украинска територия. Тогава ще стане ясно колко струва българската политическа класа сама по себе си, с всичките си днешни хитрини. Това, което може да стане там, всички прогнози за българското развитие трябва да стъпват по някакъв начин на прогнозите за развитието на войната в тази част на света. Това, което може да стане там и което изглежда от днеска най-вероятно, това е разделението на Украина на три части. Югоизточна Украина, която може да остане самостоятелен политически субект и след време да влезе като субект на Руската федерация. Малка, откъсната от морето Украина, неутрална и денацифицирана и демилитаризирана до степен да няма въоръжени сили, която ще бъде безинтересна от гледна точка на НАТО, и Западна Украина, която може да бъде с мълчаливото съгласие на Кремъл, може да бъде завзета от Полша. Полша, според мен, е в името на такъв национален идеал. Тук няма място за много аналогии, но бих използвал все пак аналогията на българския неосъществен национален интерес в Македония. Но тук аналогията не е пълна. Полша в името на завладяването на Всходни Креси, това завладяването на източните земи, е способна дори да постави под въпрос своето присъствие по досегашния начин в НАТО. Тоест, аз очаквам разгръщане на войната. Сега тя тече бяло, без особени събития. Военните действия не са много интересни, тъй като те се свеждат просто до придвижване и прегрупиране на въоръжени сили от руска и от украинска страна. Но през лятото ще стане много вероятно участието на Полша там. Освен това, в западния печат аз откривам много интересни интонации, които водят на някъде. В Гардиан, например, ние знаем какво е Гардиан, рупор на какво е Гардиан, това е известно. Няколко пъти виждам статии, които развиват следната проста мисъл. Путин няма да победи. Но ако той победи, ще бъде толкова ужасно, че ние трябва да направим всичко, за да не победи. А именно, какво е това всичко? НАТО трябва да помисли за човешко участие във войната. Т.е. за истински ангажимент на силите на НАТО във войната, а не чрез непрекъснат поток от въоръжение и амуниции. Да вметна тук това, което, да припомня това, което вчера казал в своето обращение президента Радев. Той директно каза, че има опасност тази война да стане, да се разшири и дали да се стигне до следваща световна война. Това как ви изглежда? Президентът е абсолютно прав. Именно това е тематиката, предполагам, че него го осведомяват редовно за това какво пише западния печат. Именно това е най-насъщната и най-тревожна тематика, която се разбива в западния печат, в европейския и главно в американския. Путин не може да победи, но ако ние не пратиме там директно войски на НАТО, Путин може и да победи, и това ще бъде не ужасен край, а безкраен ужас. Затова ли пък ние... руската страна от друга страна показва картинки как би била потопена Великобритания? Има предвид руските медии, които показват как с една ракета може да се предизвика края на Великобритания. Не, в руските свръх лоялистки кръгове, в руските ултрамилитаризирани кръгове, има и такива, те не са много влиятелни, но са гласовити. Има една стара, как да кажа, мечта, че ние с няколко ракети ще остъклим Англия, ще им изпратиме топлина и светлина в количество достатъчни за тях. Това е по-скоро дериват и развитие на един стар руски принцип англичанка гадит. Англичанката, това е разбирането, че главният геополитически противник на Русия си остава през вековете не Америка, с която ние можем някога да се разберем, а мъгливия Албион. Това е старо разбиране, аз го откривам още в 19 век. Така или иначе, тази война предстои да се развие. Да се развие, и то вече са очевидни формите на нейното развитие. В края на лятото, независимо от това как ще мине лятото във военен смисъл,
НАТО вече няма да може да твърди, че не участва във войната. Това е война между Русия и НАТО. И затова не е интересно, вече не е интересно, не е интересен важния въпрос, който беше важен в началото. Кой започна войната? Можем да говорим за това като за природно събитие. Натрупва се напрежение в земните пластове, което се освобождава с земетресение. Никой не може да спре земетресение. Конфликта между Русия и НАТО е неизбежен, той вече върви. НАТО ще бъде принуден, при това без особено много да се дърпа, да участва директно с въоръжени сили, най-малко на територията на Западна Украина. Защо обаче, да, действително, това се наблюдава, ако в първите седмици на войната цялата така прогресивна западна общественост говореше как трябва да се сложи край на тази война, възможно най-скоро, за да се избегнат човешките жертви, което е нормалната човешка позиция. Днес не се говори, че трябва да се сложи край на войната, днес се говори за това как трябва да бъде победена Русия. Това предполагам, че и слушателите усещат колко важен е тази смяна на акцентите. Това е полярна разлика. Едно е да се говори за това, че трябва да се даде глас на дипломацията, друго е когато главата на европейската дипломация Борел твърди, че изходът от тая война ще бъде решен на бойното поле. Това е отказ от дипломация в името на войната. Дипломатите млъкват и оръдията говорят. НАТО воюва много сериозно. Друг е въпросът, че според мен НАТО, разгръщайки своите въоръжени сили на украинска територия, вече откровено, по видим откровен начин, няма да може да заобиколи собствените си вътрешни противоречия. НАТО, аз не бих казал, че НАТО е книжен тигър, но НАТО е много стара и вече исторически амортизирана организация. Аз разбирам колко екстремистски звучи това нещо и предварително се извинявам на българските атлантисти. Разбира се, такива твърдения обливат с кръв техните сърца. Но НАТО наближава края на своята историческа валидност. Ама всъщност това, което става, не направи ли обратното? Не вкара ли нов живот в НАТО? Тоест, по един парадоксален начин се изпълниха страховете на Русия, че НАТО, да, действително е нашия враг. Ето, действително, НАТО сега не само Русия. За това, вие сте прав, и не само защото Русия видя въплатени в вечни форми своите среднощни страхове. НАТО живее втори живот, разбира се. Работата е там, че никакъв втори живот не може да витализира, да галванизира тази стара организация. Светът, западния свят, атлантическия свят е пълен с мечтания. Как НАТО ще бъде освободен от своя устав, който го ангажира само на територията на Западна Европа и ще може вече да ръководи и да участва, включително и с бойни средства, в процеси на другия край на света, в Югоизточна Азия и в Тихоокеански регион. Това обаче са празни мечтания. На този етап НАТО не може да ръководи. Просто това не е същата организация от 50-те и от 60-те години. Тогава беше златното време на НАТО. Ние ще наблюдаваме, това вече е прогноза, но аз твърдо заставам зад нея, всичките слабости на НАТО, концептуални, финансови, организационни, идеологически, геополитически проблеми на НАТО, които ще се разкрият след като НАТО влезе изцяло на украинска територия. А това предстои. А господин Вацев, как ще да се опитаме с няколко изречения да очертаем новия свят като цяло? Тоест, каква ще бъде ролята на държави като Русия, Съединените щати, Китай? Тоест, кое е това, което ще се промени в сравнение, да кажем, само до преди няколко месеца? Вие питате за нещо, за което обществените науки отдавна са дали отговор. Светът преминава от еднополярност, от абсолютна американска хегемония към многополярност. Формират се три нови мегазони или три нови клъстери, икономически, политически и културни. Формират се три свят. От еднополярен свят към триполярен свят, това е преход от края на глобализацията към нов тип съществуване на хората. Светът вече ще има три центъра. Американски, разбира се, руски и китайски. Те са в процес на ставане пред очите ни. Лошото е, че в този процес, който иначе е прогресивен и е положителен, този процес не може да се осъществи без серия от войни. Е, това е интересно. Ние да, тези как войни конкретно наблюдаваме. Ще стане този процес? Ето го. Това, което виждаме в Украина, е именно, както каза съвсем ясно Лавров,
Лавров този път беше напълно ясен. Той е не винаги напълно ясен, но този път беше напълно ясен. Той твърди, че политическата цел на войната, която води Русия, е отказ от прекратяване на американската глобална хегемония. Ето би цел формулирана геополитически. Китай има също своята геополитическа война долу в Южно-Китайско море. Китай наскоро уговори да строи военни бази на Соломоновите острови, с които извади от релсите австралийското правителство. Америка си остава влиятелна сила, но не глобална, а регионална влиятелна сила. Така че ние сме свидетели на плавното, безпощадно и много жестоко, изразено в човешка цена, много жестоко преминаване на еднополярния свят, на американската хегемония, към триполярен свят, който ще бъде напълно необичаен, но може би ще бъде по-справедлив. А Европа? Какво е мястото на Европа? Мястото на Европа, гледано от днешния ден, не се вижда. Европа предстои да бъде отново разделена. Работата е там, че в момента главният губещ от тази война не е Русия, която има безкрайно много ресурси да компенсира всички санкции. Главният губещ е Европа. Европейският капитал се огъва и страда под натиска на газовите цени. И не само това. Европейската икономика е в Сатурнова дупка. Европа трябва тепърва да се погрижи за своята геополитическа субектност и вече аз виждам откровено, че такива грижи са на лице. Във Франция и в Германия това са двете водещи страни на Европейския съюз. Това не е Люксембург, това са Франция и Германия. Става очевидно, сетивно очевидна тревогата от това на къде отива Европейския съюз като икономическа и културно-политическа организация. Тоест Европейския съюз, аз се надявам и виждам, че е така, има сили да преодолее разцеплението. Но цената на това преодоляване е пак суверенизацията и субективизацията на Европейския съюз. За сега Европейския съюз е просто поле, на което играят американските глобални интереси. Ако това продължи така, Европейския съюз няма да влезе в картата на новия свят, където ще има три центъра на силата. Благодаря ви за този разговор, анализатора Валентин Вацев. Благодаря и аз.